Кошмар на магистрала Тракия. Десетки ранени при две верижни катастрофи, част от тях с опасност за живота. Сред пострадалите има и 5 деца. Повече от 40 автомобила се удариха един в друг. Основната версия – ниска видимост заради мъгла и дим от пожар на сметището в Ихтиман. Магистралата остана затворена почти цял ден. Репортерите на Нова за тежкия инцидент. Първо към Рада Богданова, която е на мястото на катастрофата. Рада, слушаме те. Здравейте! Почти цял ден платното на автомагистрала Тракия в посока София в цялото продължение на 46-я му километър приличаше на автоморга. По чудо, тук не загина човек. Колкото до броя на ранените, информацията се менеше часове наред след инцидента. 2 часа след верижната катастрофа в платното посока София, полицията съобщи за 10 ранени. Днес вече знаем, че са тройно повече. На нас ни отнеха 2 часа придвижването до мястото на катастрофата. Около 10 сутринта бяхме тук. Заварихме все още ранени хора и те питаха колко са жертвите. И със сълзи на очите се радваха, когато разбраха, че няма човешки жертви. А на моя въпрос, защо са катастрофирали, всички тук отговаряха – пушек и мъгла. От сметището така на Ихтиман и мъгла, намалена видимост, бавно се караше, аз бях зад този тир, колегата на 1 метър беше видимостта, по-малко от метър беше, не се виждаше нищо. И колегата отзад, добре, че караше бавно. Янко Атанасов е излязъл жив и почти невредим от този смачкан като станиол автомобил. Буса имаше тежко ранение, викаха от колата, рязаха ламарини. Да, Боженът бил супи. Да, счупен автомобилът. Счупена е и ръката на майката на Йоан. Тя е откарана от линейка заедно с нейната порция от шока, както и десетките ранени, настанени в няколко столични болници. Сред тях има и 5 деца. 2 възрастни са в тежко състояние. С опасност за живота, жената, която е оперирана вече, и с относителна опасност е втората жена с 67-годишната с фрактура на крак и ръка. А всички се питат едно. Можеше ли да не се стига до тук? Имаше пушек, но имаше и мъгла. Председателят на агенция Пътна инфраструктура е категоричен. Заради сметището, образуване на облак, буквално за минути е станало задимяване на магистралата, нулева видимост и започват верижни катастрофи. Това е причината. Директорът на пожарната обаче изключва задимяването като основна причина. Причината за тази катастрофа, без да съм аз специалиста, който ще каже, е много гъста мъгла. Вероятно, дима, който е от сметището, също е спомогнал. Най-малкото остави усещането, миризмата, че и той има намеса. По-скоро не е така. Полицията работи по всички версии. За начало мъгла и несъобразена скорост. Най-вероятно в намалената видимост причината е несъобразена скорост, неспазване на дистанция. Обвиненията за пушека са стигнали и до окръжната прокуратура. Ще проверим и сигнала за пушека на сметището. Ако се потвърди, разбира се, ще вземем отношение. А димът се оказа упорит и по-траен от километричните колони автомобили след катастрофата. Въпреки обходните маршрути, огромни тапи се образуваха между Пловдив и София. По пътя през Костенец и Септември дори се стигна до няколко леки катастрофи. А целият ресурс на пътната полиция в региона беше ангажиран на обходния път. На всяка една отбивка по пътя имаше патрулна кола, която насочваше шофьорите и регулираше кръстовищата. И в момента движението по магистрала Тракия при Ихтиман се извършва двупосочно в платното към Бургас, но виждате сами, няма спрели, чакащи на място автомобили. Сега най-важният въпрос е за възстановяването на хората от раните и от шока, който преживяха днес. Рада Богданова пряко от мястото на тежката верижна катастрофа на магистрала Тракия. Благодарим.